Здравейте, скъпи приятели от мен, Дани Стойкова. Тази седмица реших да ви покажа как нарисувах ето тази картина до мен. И с нея искам да ви пожелая слънчево и весело настроение. Тя е част от моята коледна изложба, която направих тази година, за да противодействам на лошото настроение, което е обзело света. И целях със своите картини да внесат свят, усещането за любов, радост и хармония и със своето творчество да ви направя една идея по-щастливи. Надявам се, че усещате позитивната енергия, която влагам в картините и че тя успява да ви докосне. Сега ще ви покажа картинката. И след малко ще видите как я нарисувах от началото до край. Пожелавам ви успешна седмица, прекрасно настроение, целувки от мен и до скоро!